Над головами пули, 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 пули все летят. И о любви нам, о любви нам, о любви нам говорят. Вот полюбила пуля парня, аж до сердца проняла. Българското кино през последните години се е задавило от опити да прави филми за мутри. Тъпи филми за мутри, пълни с лошо заснети изнасилвания на едни и същи актриси. Истината е, че не можеш да направиш филм за нещо, което го няма официално и което въобще, ама въобще не познаваш. Днес ние решихме да ви представим не кой да е, а братя Галеви. Най-спряганите от вестниците напоследък герои на нашето време. Голяма част от материала, който ви предлагаме, не е монтиран. Лишихме се от монтаж в голяма степен, защото така ще е най-коректно към зрителите и към хората, които снимахме. Лишихме се от монтаж, да обясним, защото материала, който имахме, можехме да го направим на няколко филма. Една комедия, примерно, един екшен или един филм за строителите на съвременна България. Ние обаче направихме нещо друго, нещо невероятно. Отидохме без готово мнение при тези хора. Дали те са мутри, добре облечени бизнесмени или са чисти като сълзи предприемачи, това ние няма да ви кажем. Трябва само да знаете, че те са братя Галеви. Заради тях падат министри, те имат информация, която клати държавата, те са богати и за тях се разказват ужасни неща, включително и това, че са гонали да трепят журналисти по планините. Ако очаквате филм за мутри, много ще се излъжете, защото в Дупница нито един човек не каза една лоша дума за тях. А ние се интересувахме кои са тия хора, откъде са тръгнали, що за хора са те, какво работят тези хора. Или, примерно, колежката Нина Александрова им зададе ужасния въпрос, интересуваше се, плачат ли братя Галеви? Отговорът е не. Братя Галеви не плачат, просто няма защо. Гледайте и се учете. Филмът Отечествен фронт за героите на нашето време, братя Галеви, започва сега. Именно сега започват митовете, имението, Ресилово, мутрите. Това е прочутото прословото имение в Ресилово на братя Галеви. Да. Вътре. Да. Тук колко журналисти пуснахте? То не е наше. То не е ваше. Ние сме вторите. Имате лош опит с журналисти или не пускате ли журналисти тук? Да. Що? Води се един свободен разговор, който го направиха после целенасочен. Се изваждат определени неща с цел да изглеждаме ние такива, които е дадена поръчката на Бенатова и те така го направи. Тя добро момиче, не сте прави. Възможно е. Ние не казвам, че е лошо. Това е входа, оттам се влиза. Да, оттам се влиза. Нали, всичко още е в процес на строеж. Да, това са лампи тук, тия гъбите. Да. Къде са вишките с картечниците? Болната фантазия на Дангов, на тия, които го пишат това нещо. Не, ми казаха дупничани, не е Дангов. Хора, дупци, че имате картечници. Може да. Вишки има ли тук? Гледате всичко сега. Значи има едно помещение, където се помещава видеонаблюдението и оператор, който обслужва. Мислите, че това е вишка с камера, значи... Не, вишка с картечница означава да е високо нещо и сложена картечница. Ще минем добре на знаем какво най-висока значи точка да се снима, за да може да... Били такива хора. Добре разбирам от тия неща, ама... Нали, пак казвам, къде ги има тия вишки. Така, тогава да се разходим да видим. Аз не искам да влизам навсякъде, просто да видим кое какво е. Където искаш Да не се получи после, че не е. Много хора ще зададат въпросите все пак какво трябва да работи човек, за да притежава такъв комплекс от къщи, офиси и красоти. Той е много добре обяснен. Аз за това поясних, че това са обекти на фирма, която управлявам. Не са лично наши. Това не е наша инвестиция. Този Мерцедес, ваш ли? Да, на фирмата. Продавате ли го? Да. Чакайте, това е другата легенда. Това е Мерцедес на Путин. Като на Путин. Като на Путин. Така ли? Да. Като на Путин означава, че... Лимитирана серия. Лимитирана серия, бронирана от всекъде? Бронирана, да. За колко го продавате? Той според купувача, нали, ако кажеш 200 евро, некой може да иска да даде 400, защото трябва да убиваш ентусиазма на човека. Къде как върже, знаеш. Сега, момчета,
Много хора ще ви завидят. Сега чио е, фирмено ли е, вашо ли е, кой му дреме всъщност, обаче много хора ще ви завидят. Затова ходим с охрани. Това са превентивни мерки, които си взимаме за нас, за нашите зависници. Точно поради тази причина, че има хора, които зависят. Добре, ще може ли ние тук да плуваме? В смисъл, обикновени граждани ще влизат и тук или богати? Не обикновени, богати хора да плуват. Само за Гости на фирмата. Гости на фирмата. Да. Добре дошли. А самата фирма с какво се занимава, ако не е тайна? Строителство. Строителство. Такива недвижими имоти. Продажба на недвижими имоти. Нормално да има такъв комплекс в фирмата. Може да е. Другия мит е, че перете някакви пари. Да, слушали сме какво ли не. От болните... Още не е пълната седи. Накиснеме вътре. То нормално, вижте, в Берат ли България пари, при всеко брати нещо... Гари, добре? Берат ли пари? Просто трябва да си договори. Не, категорично. Имайки преди, че сме... Мислите ли, че аз и преди ви казах, ако имаше нещо такова, представете ли си при тия проверки, как не ще открият? То беше толкова задълбочени проверки, не знам дали се прави някой друг. И това ли е начинът да переш пари и ти да си вътре в пералнята? Нали, всеки го прави странично, да няма отношение с него? Нали, няма логика в това, което казват. Като не ми е ясно, нещо ти започва. Имате си басейн. Това виждат в момента хората, имате си басейн. Това е. Не е готов. Който може да ползваме. Който може да имаме басейн. Даже ми се като преследовател малко такова чувство. Такива са въпросите, така се задава. Над головами пули, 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 пули все летят. И о любви нам, о любви нам, о любви нам говорят. Вот полюбила пуля парня, аж до сердца проняла. Пламен Галев на 40 години. С какво е известен Пламен Галев? Какво чете за себе си той? Цяла България ги чете. Лъжи. Лъжи? Да. Как се става Пламен Галев? Къде си роден? Малко за тебе. Човешката история. Да. Роден съм в Кърджали, иначе тук съм живял. Постоянно. Кърджали? Да. Но там не съм живял, само тук. Майка, баща? От какво семейство си? Значи, родителите ми беха... Те са починали. Беха... Обикновени хора. Баща ми беше в банката касиер. Майка ми беше в детската градина. Лелка, готвачка там. Завършил съм средно образование тук в едно училище по машиностроене. Беше ли си от малък бандит или никога не си бил бандит? Бандит. Никога не съм бил. Съм бил отличник, но не съм... Не си бил отличник? Не. Като дете беше буйно дете или беше ти от зубари? Нормално, като всички деца тогава, знаете. Социализма? Да, ама нищо по-различно при мен. Другите деца тогава. Къде си учил? Себето по машиностроене, казах тук в града. Всъщност Пламен Галев... Завършил съм за стругар. Стругар? Си някога работил ли си на струг? Не. Поне малко, аз съм работил 1-2 месеца, така, от училище. Да, в училище на практика. И ОПК имахме тогава. Да. Само на практика. Училище. Как се разви живота ти? В смисъл, как стигна до тук? Имението, слуховете, бизнеса? Влязох в баретите. След това дойдох тук. В Дупница 1 година бях полицай в Дупница. Малко проблем беше. След това се върнах там пак. И така, след което там се запознах с Ангел. При баретите? Да. Трябва ли човек да е барета в този живот в България, за да успее и като бизнес нататък, и като... Виж, така се развиха. Ние искахме да си останем да служим като барети. Обаче ви изгониха. Не ни изгониха, ние сами напуснахме от баретите. Защото стана? Защото стана не това, което беше поделението. Вече започнаха да го развалят тогава мита за държавна сигурност. На поделението носеше все пак това, че било към 6-то управление при това. На държавна сигурност те към отдел тероризъм имаше. Да. И червените барети се водеха на там и първоначално беше нещо страшно. И вече започна да се разрушава. Нали, поделението вече нямаше смисъл да се стои да се служи. Те още тогава много добре знаят. Цялата държава вървеше назад. Коя година е това?
Значи 90-те години, 92-та и 3-та всичко си вървеше. Като излязохте от барите? И те в момента поданието е съсипано, каквото и да говорят. И нали, тежко и на България, ако се наложи да отговаря така на терористични актове, как да излезат. Защото няма барети. Има, но крайна сметка. Да работиш тази професия, трябва да имаш и практика. Излязохте оттам с нула капитал или вече имахте някакъв бизнес? С нула капитал, това какъв капитал да имаш? Как направите първия си милион? Съвсем редовен въпрос се задава на хора, които успели в живота. Да, значи това малко деликатен това въпрос. Ние искам нали, да вървим по хронологията, как се развивахме. След това дойдохме в Дупница. И след около година, това е 93-та, 94-та и 5-та ли беше, започнахме. 94-та дойдохме тук, а и 5-та в Лесебоб. Се върнахме на работа. До 98-та началото. Доволен ли си от живота си? Доволен съм, няма човек. На какво се радваш в този живот? На прости неща. Не ме радва толкова материалното. Сега имаш деца, предполага се? Да. Къде сте те? В чужбина. Ще ги помолиш ли да живеят в България или ще ги посъветваш да живеят в чужбина? Аз мисля да не им давам съвети в смисъл такъв. Нали, искам да им дам. Нали, това е мое мнение. Да имат добро образование, че те ще преценят къде да. Мене никой не ме е карал къде да ходя, какво да правя, така че не искам и аз да се вмеся. Всъщност, кой те възпита тебе като човек? Майката и бащата или? Да. Или войникулка там и баретите? Всяко нещо е дало някакво отражение. Нали, майка ми, баща ми, приятели, средата, в която съм бил. Несъмнено работата. Най-много. Имало ли бедни години в живота ти, които наистина е било много трудно? Какви бедни? На нашето семейство, моето е било нормално като всички други. Нали? Това не ми е тежало, че... Нали, знаете какво беше по времето? Равенство. Да, на равенство. После вече в поданието, когато бяхме в барите, там не се гледаше толкова на материалното. Друго ни беше служили така с желанието. Никой не е бил... И не е тежало това нещо, не е самоцел специално да си изкарат пари и да ставаме богати. Какво мислите вие за мутрите? Българските мутри, 90-те години и след това как се развиха? Имате ли някаква теория? Къде дойдоха, как стана всичко? Ако трябва да се прави хронология на мутрите, не знам дали са точно мутри хората, които ги набеждаваха за такива. Що така мислиш? Ще ти кажа защо аз съм бил спортист. Тренирал съм с почти всички хора, които ги набедиха за мутри тогава. Значи, за мутри избраха лица, организатори, хора, които имаха организаторски качества и към те се прилепи на криминален контингент. Те оформиха името на борците, на боксери, на каратисти, на всеки един човек, който има някакво име. Към него отиват криминални елементи. Да. Те оформят името, че този човек е мутра и води хунта след себе си, така, което... Да, армия. Или бригада, да. Или бригада, както беше тогава. Да. И затова мисля, че е малко изкривено хора, които сега казват, че са мутри, са били мутри в 90-те години. Малко за тебе. Ти си малко от твоята биография. Ти си на колко години? 39. Как ти казват? Гере тук или ангел? Гере. Не си му брат, но ангел. Така. Да. Какво си... Къде си учил? Къде си роден? В Сандански съм роден. Там завърших основно образование. Тренирам в първи клас. И благодарение на това отидах в София в спортно училище към Левски Спартак. Там убих и военната си служба, след това с него се познахме във Враня. И като дете така ми минал живота училище, тренировки, тренировки. Нищо различно от... Скучно детство. Скучно детство, да. Като се погледне така, защото сутринта си на училище, тренираш, връщаш се, учиш уроците, дремкаш 2-3 часа, после пак на училище и така. Дисциплина. Да. Само за малко да ви питам, има толкова хора, които са учили в Кембридж и не само там и не са направили вашите пари, защото така се получава, имате ли обяснение? Явно пари и успех, както и имидж, лош или добър, се постигат без да си учил много в някакви важни училища. Какво мислиме за... Ние няма да му кажем името на човек и сме спорили с него, така известен политик.
казвам, защото беха повървали на ревизор. Луд. Българската действителност. Ревизоро ми е приятел. Да, може да ти е приятел. Ревизоро е луд. Също той си има, за мен е... Този човек е за освидетелстване направо някакво заведение такова. Значи, казвам им така, че ревизор, ако го слушат, ние ще направим сега това. Казваме, това не може да го постигнете, защото ако малко седнете да сметнете, какви стават митата на пилешките бутчета просто. Ще ги продавате, ще са скъпи и за Европа. Така и за кафето, така и за тия неща. Оправете си. Митата ги направете за нашите цени. В противен случай. Ревизор, той отива брой колко тира са минали на гръцката граница. Идва на българската, няма ги, смета е толкова пари, ще докарам. Защо не ги докарам? Защото го махнаха много бързо. Не е за това. А не ме кара да го защитавам сега. Какво? Защитавай колкото искаш. Аз казвам моето мнение, аз няма да споря. Да, аз казвам, нали, и мисля, че това е така, защото няма бъркат нещата малко. Независимо, че ако ще да са учили на Марс. Тук действителността е друга, цените са други. Да. Всичко е друго. Това е положението. Ангел, продължаваме с тази част по-личната. Значи, стигнахме до Враня, Барета. Да. Оттам нататък нещата почти се приблокиват с живота с този напомен, и като изключваме чисто личните неща. Брак, деца. Аха. И твоите ли учат в чужбина? Не, моите си учат тук. И жена ми си. Щастлив човек? Щастлив. Като изключваме неприятностите, които се дават вашите колеги. А журналистите ли сме виновни пак за всичко? И то основно, нали, това влияе повече на роднините. Това иска да говорим. Да, защото... Майка, баща има живи, да, сте живи здрави? Живи здрави да са. Притесняват се естествено тя. Колкото се опиташ да го успокоява, знаеш, че винаги хора, които са живяли в един строй, където захвананите държавната машина просто... А какво казва майка ти за това, което чува? Че си, че си мутър, че си бандит, че си лош човек? Но си личи, че са притеснени. Притесняват какво да не ти се случи нещо или от това, че си лош човек? От това, че съм лош човек. Така ли? Да. Те са от старата гвардия. Да. Как мога да говоря така за нашето дете, знаеш как? Така ли? Нормално. Поздрави майка си. Ще я поздравя. Вашата среща, това е много важен момент. Как станахте толкова близки? Като паднахме си по характер, по отношение. Това е казармено приятелство такова. Те са най-силни тия приятелства. Така е. И все пак конкретиката. Виждаш някакъв поедър от тебе. Не, поедър ми е по-набит. Или не? Кой беше поедър? Сега, иначе беше доста здрав, сега не тренира за това. Иначе беше доста здрав, така че не мога да кажа, че съм бил поедър от него, но знаеш, в поделението, което бяхме, преди нас бяха така хора, които една част от тях тренираха, друга не тренираха и тия, които тренираха, се събираха на групички, така и имаха взаимни интереси. Дали ще дигаш танги, дали ще играеш бокс или друго. Да. И нас това ни събра, това, че бяхме трениращи натури, нали, хора, които се занимават с... В фитнеса ви събра реално. В работата. В работата така там неусетно става, не можеш да го разбереш. Защото там има щурмоваци, има, да не влизане в подробности, но има хора, които се занимават примерно с автопарка, с тях не може да си допаднем, защото те са един тип хора. А вие сте щурмоваци? Да, има щабисти, които се занимаваха с изготвяне на... Викате им щабните? Не, на нас. Хора, които не участваха в този процес, който участвахме ние. Защото на тех не им трябва да тренираш, защото той за него по-добре да си поддържа техниката, да знаеш, какво произведеш, защото нямате преди тази техника. Но вие сте щурмоваци, да. Да, и това ни събрано. Бехме... Първото впечатление от него? Да. Първото впечатление от него. Виждаш, Пламен Галев. Той тогава какво звание има? Не, заедно бехме на сержант. Не, как се запознахте, хора? Сещате ли се? Не мога да си спомняш, там всички се познават. Това е една среда, където 90-те години, така как се... 200 човека, всички се познават, това не е... Добре, кое ви обедини толкова сте вътрешно, че дори викат братя? Кое ви обедини? Кое в характерите ви пасна така? Излезе по-късно. И то брати поставяха журналистите. Тук Дангов, нали, с идеята да ни уязи, казваше галевци. Галевци, да. Което според него, нали, е нещо обидно. Мен не ме притесня това, че ми казва с неговата фамилия. Да. Вече журналисти, защото сте по такъв стил говорите, братя Галеви. Затова се получи това нещо. Ако трябва ти да опишеш Пламен и Пламен да опише теб. Какъв човек е Пламен? Лидер. Лидер? Лидер, разбира се. Аз, нали, за това, защото
човек съм, който се съобразява с дисциплина, затова съм повярвал, защото е човек лидер, който мога да му имам доверие напълно на 100%, без да се притеснявам. Обсъждаме нещата заедно. Когато сме на различни мнения, взимам неговото мнение, защото знам, че няма да ме подведе. Опиши го също с една дума и с няколко изречения. Значи, много сериозен. Геле е? Да, Геле е сериозен. Сериозен. Може да разчиташ на него. Да, това е излишно да говорим. Верен е като приятел същевременно, когато мислиме, нали, защото освен ние и наши партньори, с които работим. Нали, говоря си за нещата като фирми. Винаги е много такъв, как да кажа, в смисъл много точна преценка. За хора не е прибързан. Например, аз съм по-емоционален, по-така. Нали, докато той така много точна преценка за хората. С годините вече така, нали, като работиме, и винаги се доверявам само като усетя, че у него има нещо. Нали, веднага почваме да обсъждаме защо мислиш така. Нали. Значи, може ли да се каже, че Галев Пламен е музика, а пък Ангел е изпълнението? Не, значи двамата, вижте, ние при нас няма... се допълваме така. Да, при нас няма такива... Единия мисли, другия работи. Да, работиме заедно. Работиме двамата заедно. Да. Двамата заедно в момента имате ли оръжие? Кое? Оръжие имате ли във вас в момента? Не. Оръжие? Пистолети? Такива. Значи не. В колата имаш ли пистолети? Не. Колко пари имате общо заедно в джобовете си? Много хубав въпрос. Аз имам около 120 лева в момента. Да сметнем колко имате. Не, в джобовете аз чантичката носим. Пием кафе. Ето това са парите. По 20 лева се не са. А в чантичката има ли голяма пачка или? Не. Хората си мислят, че има голяма пачка, примерно. Не. Вижте, Дупница е малък град. Ние освен да пием... Ако има 1000 лева е много. Ама и те за какво? За какво сте в Дупница 1000 лева? Къде може да изхарчим 1000 лева в Дупница, между другото? Ето, навсякъде му изкарчи 5000 ти ще купуваш на кола или нещо. Въпросът е, че да носим колкото е необходимо. Да. Значи, винаги, нали, аз казвам за себе си, много ме дразнат такива позьори. Седнеш на маса, те само за пари говорят, някакви цени, такви часовници. Или да си плати кафето и извади пачки от него. Да. Това го правят заради жените. Да. Може, но... Или тръгва да плаща едно кафе, той вади добре, нали знаеш колко струва кафето, човек за дребни си носи кафе. А и още повече така, винаги, нали, гледали сме да не... Защото това буди завист, буди някой път унижение към някой човек. Може нищо да не казва, но се чувства много лошо от гледа се, примерно. И това едва ли не се покажеш пред него като някой. И когато с други хора така се съобразяваме, да не. Нашите приятели не са всичките милионери и сега е много... че е грозно в нашата страна, поседаме една маса и... Почваш да... Чак казват, такова, нали... Че плата, тайничко ще си плата на бали и тръгна, нали? Не. Да, така. А така да покажеш, че плащаш с всички сметките, много поне. Имате ли желание така във вас, както във всеки българин често се случва, понеже няма справедливост и правосъдието не работи, вие да въздавате справедливост? Не. Каквито и да ни изкарват нас, ние сме отговорни хора и така гледаме доколкото се може, нали, да се възстановяват старите правила. Трябва да се уважава държава, трябва да има държава. Старите правила? Да, какво означава старите правила? 1979 година си имаше ред в тази държава. Искате закони. Междуто ви... Закони и морал трябва да има. Това го казват братя Галеви. Искате закони и морал. Защото... нормално, те сега... Смятате... Ви е чудно, нали, това, което казваме, но аз ще дам днес един пример, макар че ще прозвучи така. Тук почнаха да изчезват парички от къщи. По 2 лева на децата, от стотинки до това. Служи скрити камери, чистачките. И трябваше да ги отрекам обои да ги изгоня, защото са ги пили по 2 лева. Те Господ ги наказал. И днес ги изгоних. Така? Това е, да, трябваше да ги размажат тия, защото са ги пили на децата от парите. И това, ако искате, го пускате в... Това, ако искате, не важно. Това е важно. Ти... Като пример. И днес ги изгониха. Днеска беше приписката с тех. Да, край. Какво трябваше да направят? Защото, нали, има такива с голямо самочувствие, ти как ще взимаш от мен, тумба-бумба. Да. Господ ги наказал ти, какво трябва да се занимавам с тях? Много хора, които така са забогатели, разглезват децата си. Вашите деца, все пак вие сте и военни. Има ли дисциплина или ги глезите тотално? Има дисциплина, не сме ги оставили такава. Нормално. Неговите деца, където учат на училищата, са такива, че се едва ли не като военни там. Нормално ги има. Държат ги. Може да дам един пример с дъщеря ми. Още учи тук беше малка.
И купувам джип Г-класа, да я возя чисто нов джипа и не беха затъмнили стъклата, негото е те затъмнили стъклата. Той е смотан джип, защо не? Що не е стъмни стъкла? Що не е смотан джип, да. Дали още такива груби думи за джипа, викам момент сега. Ай с охраната, на рейсчето. Виж как се ходи. На селски автобус. На селски автобус, на Дупница, на София. Така. Чакай да видиш. Колко годишна беше? Малка беше, не си спомням това отдавна. Чакай малко да видиш как е, лесно ли е така. Ето това е предвид, защото тя не знае какво си търпял ти, за да й купиш Г-клас. И не е само какво си търпял, нали, това ще остане лош навик от детето. Да. Изтървеш и му трябва просто заминава на... Аз затова и на охрана съм казал така, защото децата ми ходят с охрана тук в... Точно и заради тази превентивна мярка. Като не слушаш за ухото и колата, няма какво. Това е едно дете, което не пива да се образява с него. Нещо звъни, веднага. Иначе става страшно. Остава ли време за книги, за телевизия, за... Купон. Как празнуват галевци? Как празнуват? Като обикновените българи? Да, не обичаме такива, дето четеме тук, там е. Защото това отива малко в... Как да кажа, копира се. Това поканим, това не е поканим. За коктейлите говорите ли какво? Да. Значи повече тия коктейли изгледат по-зyorски. Може да се обиди много хора, тия, които ходят по тия коктейли, но ги гледаме кои са... Цървули. Значи не е цървули, ама... Те ходят като на модно изложение, който после си купил нещо последно с чашката. Да. И си живеят някакъв свой измислен. Вие как празнувате? Да, нормално. Мали може би те не разбират нашия начин. Нашите празнуваме са по-балкански, знаете, да не ядеме, пиеме, ставаме и си ходиме, това е. Сърце и душа е така, компания събере, да е весело, да е приятно. Докато онова те сковава, ние сме ходили 2-3 пъти на такива неща и викам повече. Той е пози, на те коктейли, си да. На висок стил. Добре, деца, ние нали, на масата сядаме си говорим приятелски, нали, затова е един празник. Да. Там се държиме като, не знам, да може да пипнеш чаша. За път път се виждаме. Да. Бих пинал едно питие. Ама така е. Нали? Искаш ли да... По-балкански го давате вие, ясно. Стоиме отвънка всичко нормално, после бих пинал. Това е, разбираш, има двоен... Нормално е, ако някъде някакво официално вечер. Защо стават такива хора? Това са ние същите хора сме отвънка, говориме си свободно и влизаме да празнуваме и почваме да празнуваме по някакъв начин, който изобщо не знаеш как. Какво пие Ангел? Червено. Пламен? Уиски. Наркотици взимали ли сте? Не, абсолютно. За вас се говори, че ги произвеждате, а вие дори не сте ги опитвали. Добре, не сте ли опитвали поне един път да знаете какво произвеждате? Щехме си кажем това. Какво мислите за наркотиците? Несъмнено наркотици са бич. Наркоманията е бич, обаче трагедията е, че хората сами ги желаят. Това не е голям проблем. Той е като алкохол, те са нещо хубаво, вкусно е и така. Става ти весело и така затова. Добре, поне трева не сте ли пушили на младини? Вие сте спортисти, каква трева? По наше време нямаше чак такова. Знаеш, живеели сме в едно време. 30 годишна възраст не бехме пили алкохол. Защото 95-те беше бума на тревата, имаше много хубава трева тогава. Може ли ние бехме слушатели? Да, вие сте били в системата. Да се включим. Какво мислите за журналистите? Има комерциални от тях. Комерциални от тях? Кой е комерциален журналист? Кажете едно име. Има хора, които се опитват да правят журналистически рекет, такъв, нали? Журналистически рекет? Да, не знаеш ли какво е това? Ще пишеме за тебе лошо, ако не направиш дарение на вестните, примерно. Така ли правят? Но това са шефове на вестници, те не могат да са репортери. Да, репортери правят. Журналистите една грешка правят. Но това е наше мнение. Да. И те ще загубят своята сила журналистиката в България и ще видите, че стане така нещо. Защото се опитват да стават власт. Те трябва да са власт. Значи, започват те да създават проблеми, да ги използват, но същевременно имайте напред, че точно тия митове ще разрушат. Ще видим. Нали? Не може да създаваш, аз преди казвах, нали? Тук така се получи. На вас така написали с нещо лошо за вас и се казали после дай тук малко пари, за да оправим... Не е това проблема. Значи, това е единият проблем. Вторият проблем е, който на местно ниво се получава, това ще се... Над головами пули, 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 пули все летят. И о любви нам, о любви нам, о любви нам говорят. Вот полюбила пуля парня.
аж до сердца проняла. Стреляно ли е по вас? Не. Аз не знам. Къде? Какво мислите за Георги Стоев? Книгите на Георги Стоев чели ли сте? Четохме от любопитство. Но после ще звъна, да стига ми се звънева. Не може по-бързо, Ще рекам имен ден днес и си подарили кучето. Тръгваме си. Тръгваме си. Не си задържи кучето да... Не си тръгвайте. Книгите на Георги Стоев. Ето, огромни тиражи. Какво пише в тях, сте прочели? Има ли верно нещо в книгите на Георги Стоев? Важно да кажете вие. Като мнение, освен имената. Другото всичко е... Само едно нещо не искам да кажа за... Освен имената? Всичко друго е фантазия. Събитията си явно си измислени и са наместени, нали, не всички неща са неясни, но ще ви кажа едно нещо. Генерал Коцев, той каза, че нали, обратен и какъв и не. По времето, когато е служил този човек, държавният апарат е бил толкова силен, че никой няма да допусне човек с... хомосексуалист да служи. Такъв начин на живот, който може да бъде много лесно компрометиран, да го държат на компра и да служи, да стигне до... Нали, само оттам може да си направите сметка за всички други неща. Да. Значи хората, само имената са верни, другите неща са наместени. Мислите ли, че е сериозно това някой? Виж, той почва. Маргините такива. Маджо такъв, Любен Гоцев такъв, Брендо такъв, Таки такъв, другия такъв. Чакай, ти къде си живял? Ти трябва да си живял при всичките хора едновременно, за да знаеш. Той трябва да живее 150 години, това на всеко место по 30 години, за да е толкова в част на нещата. Още повече ние сме били служители в НСБОП и добре познаваме групировките. Той човек никога не е бил никакъв и никъде не е минал като засечка, така да... Да го видиш някъде. Да. То го нямаше на картата. Кои са истинските мутри в България? Преди ги казах. Преди? Оторизирани органи. Така. Те трябва да казват. Кои са истинските мутри обаче? Настоявам да ви отговорите на този въпрос, защото вие не сте. Казвате, че не сте. Но престъпност има. Кои са истинските мутри? Има си... Отговорете ми с метафора, ако искате. Но не като политици. В момента отговорът е като политици. Не, напротив. Ако политици отговаряха като нас, нямаше да е така каша в страната. Но те понеже се опитва да предитиха за поне къде да ги търсим. Хора, които ги набедиха за мутри, се създадоха кръгово от криминални хора, които им създадоха такъв образ. Се възползваха от имиджа им. Да. Значи, ако това го приемеш, че този човек е мутра, нали, според мен това не е мутра, защото някои от тях може би шамар не са ударили на... Добре, това, което показват медиите, реалните мутри ли са тогава, така отговорете? Преди го зададе този въпрос. Да. Не се наеме да отговорим на такива. Нарочно го задам втори път. Вижте, пак го казвам, пак ще отговоря така. Ако кажем не, тия не са такива, да. В утрешния ден излиза Атанасов или Станов или някой, ще кажат, те си едно, те се защитават или обратно. Ако не бедиш някой, що ние също патим от това нещо, искаме сега па ние да набеждаваме. Казваме, че Софиянски и другите власти говорят. Глупости е също време, но ние да ставаме като тях. Вие двамата патриоти ли сте? Мисля, че сме патриоти. Значи, знаеш, държавата. И патриот звучи много, не знам, изкривено. Всички хора го приемат различно. Да. Ако може да получиш нещо добро от Турция, трябва ли да си такъв патриот, че да отричаш всичко турско, защото 500 години са ни. Да. Нали? В смисъл такъв начин, ако от нас нещо зависи, не гледаме като от нас зависи отговорност. Ако поемеме дадена фирма... Света се глобализира, не би трябвало да се разбираме така на... Аз искам само да обясня как разбираме ние. Да. Примерно, да речем, ако сме се заели с нещо, защитаваме неговите интереси. Нали, като не в крайности, не да отричаш всичко. Въпросът е, че нали, ако отговаряме за нещо, значи за него си грижиме абсолютно. Така че ако от нас зависи нещо в тази държава, ще гледаме интересите първо. И това е проблема на нашите политици. Защото те ги е страх. Не може европееца да идва тук и да ти държи такъв назидателен тон. Искаха по едно време да ни слагат допълнителен министър на вътрешните работи, ако се спомняте. Ама това ми харесва, защото нашите като не се справят, не трябва да дойде някой отвънка. Чакайте сега, как да идват. Те поне са се оправили. Има неща, които трябва да са точни, да се устояват ясно и точно. Оправили си се? Ако имаме, оправили се. Не дейте така. Австрийците и немците. Да, точно австрийците. Вижте за какви неща става. Това ли е оправили? Има си, навсякъде си има, тия неща ги има. И нашите трябва да имат коража да станат така момент, господа. Чакайте да видим. Да се дървят на европейските. Не да се дървят, но да отстояват интересите. Ако не трябва да се затваря АЕЦ, няма да затваряме АЕЦ. Ако не трябва да се прави нещо,
Нали, ако в интерес. Ако затваряме АЕЦ, дайте да видим какво ще ни дадете в рамките на това. А не да се съгласяват безпрекословно за всеко нещо. Защото така се получава. Но тех проблема при тех е такъв, че той ако не е политик, какъв ще бъде? Да, го обясни по друг начин. Примерно, твоите хора в твоята фирма не работят. Ти си имаш един съюз, това са вашите фирми. Ти си назначал, навсякъде си назначил отговорници, които ти треперят, ти си им шеф. Европейската комисия идва им прави забележки. То е нормално. Те не си вършат работа добре. Вижте, вижте, да не смесваме нещата. Така е. Значи, това, че има грешки, че нещата не се вършат, това е така. Говоря, че на моменти се допускат чак наглост в това отношение. Разбирате? И не се защитават интереси, това искам да кажа. В определени моменти. Иначе, нали, че те си прави. Но тук не говорим за конкретен случай. Помни си затварянето на очите, при тех си има цена. Цената е да останат в управлението на това искам да кажа, че например, държава. Нали? страйк е... Да. Защото ако от Европа кажат, че той не смее дори да отида да каже, добре, чакайте малко, дай, ще затворим след 5 години, това да направим след 6 години. Нали, малко да страната по някакъв начин. Каквото им се каже, те край. Независимо, може да е в ущърб на държавата, но той не му пука. Питах ви и преди. Да не се окаже, че вие също сте на служба. Тайни ченгета. Да ви осветлим няма да можем, но сме дължни да зададем този въпрос. Значи ние не сме, но и да бяхме. Какво? Какъв отговор чакахте да кажа? Да. Вие не сте... Значи отговора винаги е не при всички положения. Да, не сме и това. Не сме. А и представете ли си как се чувстват такива, които... Значи, вижте, ние да сме били на прикрити, да сме на прикрити, сме достатъчно бълбити да се справим с всеко нещо. Но има хора, които работят в банковия сектор. Има хора, които работят в икономическия сектор на прикрити. Човека си върви цял ден с една папка, мишок, където съседите му викат здравей, даже не помога да му не каже здравей, защото има много нездрачен. Този човек как се чувства, ако почне едно такова осветляване напред назад. Ние сме ясни, ние имаме и боен опит си имаме и всичко, защото сме тренирали, няма проблем за това. Но как се чувстват тия хора, които работят в тия сфери? Защото затова не може да сме силна държава, защото хората не искат да служат на държавата. Политиците ги предават. Разбирате ли? Независимо от всичко, не може депутата Кузов да е в тая комисия. Сега, дали е такъв, дали не е такъв. Това повтарям вече 3 месеца. Ама, разбирате, и в един момент представяте ли си, че този случайен тип там, където е попаднал вътре, депутат, той ще слуша кой е такъв, кой е друг, чакай сега. Дори от морална гледна точка. Аз не казвам, че е такъв, не знам дали е такъв и не ме интересува. Въпросът е такъв. В крайна сметка, щом имаш такъв, ти си в политиката, ти си в парламента. Има и малко чест и достоинство, разкарай се от тази комисия, кажи, срещу мене се води дело, аз не съм такъв, но малко е неудобно да. И как искате? Един временен човек, който те са повечето времени, там ще видите, че така ще излезе. Яхнаха, винаги те яхват някакви надежди. Така яхнаха надеждите на хората. Но се види колко струват и те. И въпросът е, че същия този човек сега е депутат и пред този човек трябва да се разказва на него кой е под прикритие, какви разработки се водим. Той утре става и си тръгва. Той първо не разбира 1/10 част от това, което се говори. Не го интересува си. Така сигурно седи и си бърка в носа там и не знае какво прави. Това е истината. И заради това загубиха големи личности службите. Защото почваш да служиш, примерно аз ако съм бивш директор, настоящ директор на НСБО, голяма част от тия няма да им казвам и здрасти. Да ме викнат в тази комисия, само им хвърлям папките, ставам и си заминавам, защото не може. Има много достойни хора там, има наистина сериозни хора. Но има хора, които за портиери не стават там. И ще дойде... Друг е въпросът, че и нашите генерали се показаха колко струват ден, но въпросът е, че ако си уважаваш себе си такъв, нито ще седна на Кузов да му обяснявам нещо, нито на повечето от тия там. Ставам и си заминавам от тази служба, а те нека се седат и си правят разработки. Докато там се събраха голяма част клоуни такива и сами си вярват, тук ни е така, сам така. Говорят едно, вършат друго. Голяма част от тях са демагози. Няма какво да се лъжим. Ама хората го усещат. Това България е много интересно. И ги усещат и те се чудят защо не ходят на избори. Веднъж гледам тук по местната телевизия, Благоевградската Оков. Марина Дикова мисля, че беше от НДСВ. Когато да въведат задължително гласуване, си оставих и набирам телефона на студиото. Добър ден, аз съм еди-кой си.
Викам, защо не ни накарате да гласуваме за вас? Бе? Накарайте ни, направете нещо да гласуваме за вас. Що ще ни карате задължително да гласуваме за вас? Те как реагираха? Задължително да се гласува. Каза ли, че се обажда Пламен Галев? Аз казах всичко, да. Да. И те как реагираха? И тя, нали, каза, разбирам, нали, активната позиция на господин Галев, но се започват те такива да се давали бонуси някакви. Викам, че това е законно плащане на гласове. Какво правим сега? Да. Накарайте ни така с делата си, накарайте ни да тичаме, да агитираме за вас, да ходиме да гласуваме. Правния плики. Помагали ли сте на политици? Давали ли сте на политически партии пари? Някой твърдеше, че Ботян Дончев или кой беше? Не знам, никой твърдил, че да ме щехна. В смисъл на СДС, на БСП да сте давали? Никой не сме давали пари на това. Ние много ясно знаем какво говорим и какво правим. И най-интересното, че политиците имат някакъв двоен стандарт в тия си отношения. Не може Емануил Йорданов да идва да си оставя визитката тук и да се виждаме. Вътрешния министър? С него, да, бившия. Нали вече бившия, да. Сега, като искаш, когато искаш да става на СДС шеф. Дойде тук? Да, беше си оставил, ние не сме били тук, си беше оставил това. Къде си оставя визитката, че ме любопитно? На портала. На портала? Той само забравя, че обектите с видеокамери се охранява. Да. Защо така не се сеща, че... Нали, примерно, ако е могло да се види, нали, тогава. За какво Емануил Йорданов си оставя визитката? Да, слушайте сега да ви кажа. Искал е подкрепа от вас или какво? За какво? Да, искаше, примерно... Той не е много умен мъж, според мен. Местните структури на СДС да гласуват за него на конференцията срещу бизнесмена, как беше? Юруков. Юруков, това не знаем го. Така че... Защо да не считат за нещо друго? Това ли е единствен човек, който е изпълнен? Не можеш да идваш в един момент, аз това не мога да ги разбера. Не можеш да идваш да искаш помощ същевременно, защото ние знаем, той тук си остави визитно, близки хора знаех. Да, за какво? Нали, за какво става дума, че ще търси подкрепи и така. И добре, какво е това отношение? И един ден го гледам на Панорама, когато беха скандалите, и той чакай бе. И той ли срещу вас? Да, и той си изказва, чакай сега, какво говориш? Ти беше вътрешен министър. Може би в основата си голям проблем на политиците, че са лицемери. Меко казвам лицемери. Имам само един въпрос. Аз гледам емоционално да стигна до вас по някакъв начин. Те много се пазят, те не пробивали се. Има нещо, което всички сме правили, някои повече, други по-малко. Кой когато се плака за нещо? Плачат ли братя Галев? Да. И за какво плачат? Значи, сигурно, че изглежда удобно. Като ще вземе дълго време пред компютъра. Да, се усещам, че четири от компютрите и така ми се Иначе не като е емоция, такава не знам да не изглежда. Чакай бе, компютрите ясно, ама има ли... Емоция такава не е имало, специално при мен. Не е имало, не плачеш. Да. И ти не плачеш. Да, и съм много лоши неща, но не. Аз не плачете, а? Значи, знаеш, ревън не може да те спаси от... Ето, това е ясно въпрос. Това е нещо, което е донесло емоцията такава. Ясно, ама вие не сте плакали никога, примерно, така. Никога, нали, като дете си плача. След това. Вече като зрели хора. Вие сте войници. Той да цигриш какво? Това е слабост направо. Но, примерно, след съзнателния ми живот там... Не си спомням. Аз до 8 клас бягах с Анданския, това в София, в спортно училище. Братя Галеви не плачат. Вярвате ли на сълзи? Вижте, има хора, всеки човек това е, нали, как да го кажа, различни хора ми по различен начин чувстват нещата или в дадени ситуации. Нали, наистина плачат, но това всеки си разбира по различен начин това нещо. За мен това е слабост. Предложихме ви първата серия от поредицата на Отечествен фронт, наречена Героите на нашето време. Ставаше дума за братя Галеви, Пламен и Ангел. Журналистите често са смешни в напъна си да закачат етикети на хората, но някои от нас всъщност се досещат, че митовете, които ни предлага медията, почти винаги са заради истината, която медията не иска да ни предложи. Съвсем ясно е, че тия двамата, които ви показваме, не са ангели, но пък още по-смешни са хората, които очакват от журналистиката или от един филм да вкара някого в затвор. Следващия път отново гледайте как ние не говорим за тях, зад гърба им, ние говорим с тях. Ние потърсихме някой, който да потвърди най-страшните истории за тия двама бизнесмени. Не намерихме такъв човек в онзи град. Честно казано, не виждаме къде е проблема с братя Галеви.